хора, аз съм 7BG, не ще играем на Roblox с Зос. Ето го и него. Той ми на този проклет джъмп и го минава наобратно. И пак аз не успявам да го мина. За бога. Кажи нещо. Добре. Значи отиваш близо до бетона, не го докосваш. И не трябва точно да си до бетона, защото като скочиш, то те убива. Аз ще го мина по... топа няма да стане. Викам сега ще го мина по чойтърски начин, ама не... Ей, мина го! Браво се, давай. И пак паднах! Аз съм много слаб на джъмпа, на тези джъмпове. Аз се разпиравам на бетона. Опитвайки да го мина наобратно. Аз знам защо е! Значи сега... Защо? Просто ще натискам Shift да стана по-бързо и скоча. То тук мисля, че няма спринт. Нима. Не, няма. Пак нищо е стана. Аз как успявам, бе, майна? Не, брат, аз казвам, че съм слаб на джъмп, че хората сега ще ми се смеят. Аз съм Много е изи, брат. мега слаб съм на такива джъмпове. Аз ти казвам, искам да играя на нещо друго, ама както и да е. Гледай колко рано скачаш. Този път скочих рано. Аз те гледам се. Виж откъде... Пак рано скачаш. Виж, аз ще стигна при теб. Мамка му. Не мога да се направя на стейдж 1. Виж колко е лесно. Е, от тук се скача. Е, от тук. Дето умря. Ето тук. Гледаш, сега ще успея. И умрях. Защото... Защо не? Ето ме скочих! Много късно. Ама аз се качих и умрях. А, О! Чойтър! Докосна бетона, обаче се спаси. Давай. Вярвам. оле, виж къде ми е кръка. Внимавай сега. Това беше толкова тъжно, нали? Защо трябва да сложат бетон тук? Аре, кажи ми. Е, тук точно. Аз ще се кажа птичката. Защото И се аз са. продължавам да снимам, дано хората да не ми се смеят. Цялото ми тяло се разчелени. Чай да пусна F11. Ти имаш... Ох, майка. Виж ме какъв съм красив. Какво е в 11 пауза ли? Аз тук трябва да намеря някакъв чуйтерски начин. А как успя преди малко? Не знам, аз това... И клавиатурата за пореден път ми се бъгна, брат. Както и да е. Чакай, аз намерих чойтърски начин как да стигна до теб. Клавиатурата. Аз намерих чойтърски начин как да стигна. Мога да... жалко умирам като отида до там. Представях си някакво да го бях бъгнал и да ходя из целия град. Жалко. Да, бе, ще го бъгнеш. Точно пък е. Знаеш колко бъгове съм откривал? Клавиатурата ми пак ми бъга, брат. Нямам търпение ми вземат нова. За какво ти се караха вчера? Не ми се караха. О! Намерих!
Здрасти. Чакай, имам една идея. Ние можем ли да минаваме един през... Ти седиш на едно място. Знам, защото нещо стана. Мога да скипна стейдж. Не можеш. Трябва да дам пари да скипна стейджа. Някакъв е на 19. Ела тука сега. Чакай малко, че нещо... оправи се. Мислям да го джойтнем. Ела тука. Качи ми се на главата. Чакай малко! Остава тук е. Качи ми се на главата сега. Чакай малко, че това не спира. Героят ти върви на където си искаш, нали? Кой турци много бъга, бе! Аре, качи ми се на главата. Чай съм убил. Добре, оправи се. Качи ми се на главата. Сега? Може да джъмпнеш. Значи сега задържаш бейс. Чакай, малко по-назад да се Аз дръпнем. умрях. Не си. Качи сега. Давай сега. Качих се. Аре сега скачай. Не е към стената, не е към стената. Казах ти не към стената. Тя от какво е, брат? Казах ти ей тук. Как ти да? Добре, че съм аз. Ти между другото спираш да клипа. Не. Ела тука. Той си върви. Дай. Не мърдай. Така. Чакай. Ева малко повече към вратата. Мамка му. Качвай се. Ей! Пак се качи Гаден. това. Има и се центрира и на главата ми. Аре де! А така. Давай. Качих се. Дай сега напред просто. Готово. Yes! Виж ли бат ти води как намира чойтерски работи? Сега тук какво трябва да правим? Трябва да прескочиш чуковете. Това ако не го минеш... Аз съм... Бат ти Герги. Това обаче няма никакъв чит. Аз си казвам, че съм науп на паркурене на всичко, ама че не ми вярваш. Ама умираш? Луц! Да прескачаш. Аз го прескачам и умирам. Гледай сега. Експлозия. Бум. Така. Тук трябва да правим невероятния паркур на Баци Минко. Това имам предвид е... Видя ли какво означава да чойстваш? Как се... Майка ти дева. О, тук става много яко. What? Окей, аз... Най-накрая съм. Да, това е прякия джъмп. За първи път да има толкова як паркур. Този много ма кефи. Аз скачвам по болотове и пирони. Не всъщност гайки, извинявай. God damn it. Успях. Има стълба тук. I hate work. What? Това трябва просто да ми гледаш клипа, брат. Ооо, тия пирони от 100 сме... О, даже е анимирано. Тия пирони, дет си ми наслагал, няма да ми помогнат. Най-накрая. Ти докато стигнеш до мен...
кой стейдж си... О, Вижме къде съм. а, Ейме. стига де, брат! Стига де, брат! И то колко са всичките джампове общо? 19 мисля. Или нещо подобно. I am a wrecking ball. Стига де, аз стискам шибания джамп! Сега ми се ще да имаш един скорборд от дясно. Колко пъти сме фейлвали. И някакво гледаш ти как си фейлвал 15 пъти. Няма са 15 повече. Майка ти. Аз съм на 7-ми стейдж. Майко, това вече е прекалено. Обаче има тоалетни, в които не мога да вляза, за жалост. Защото на мен в момента много ми се Този питае. мазен пирон! Майка ти пирона. Бях на косъм да го мина. Запази ти шибан пирон! Да бяха служили нещо друго. Амено, дори ме. Знаеш, че едно от нещата, които не ма кефят в Roblox. Кое? Не таки в Roblox. Как умирам. Имам предвид, разпадам се на части. Това е единственото нещо, което мразя. И самата игра няма никакви бъгове. Бъговете са от хората, които правят игрите. Успях да го мина! Ти на това ще умреш, брат. Майко, тук има Майнкрафт TNT. Не ме интересувам, аз щях да мина за малко то проклет гаден джъмп. Трябваше вляза в мината. Има телепортира. Аре! Как искам да напсувам някой ама? Падон в лава. Няма да падам в лавата, това е много лесно. Бен Хур. The bridge is unstable. Окей. Честно да ти кажа, аз Ти не на кой падам. стейдж? О, ти си на 9, аз съм научен да настигна, брат. Ами на мен ми омръзна да те чакам, аз ги минавам един Аз преди. паднам през дупката! А знаеш ли на кой стейдж съм? Виждам. Виждаш ли ме? Мен. Брат, ти ги настигаш. Ти си на 10 стейдж. Аз съм добър на паркур. Аз ти казвам, че не съм добър на паркур. Гледай ме, брат! Сега ще го направя малко. Изи. Това обаче ще ми бъде малко трудно, така че ще го направя на first person. Вървя по едни доски, брат. Еми. О, майка, Ето това вече много ме дразни. още по-тънки дъски. Добре, успях. Казвам, че... На майка ти путката. Не на теб. Сега Оле, трябва майко! да вървя по едни пътеки, без да се докосвам до едно черно, което сигурно е нефт. О, Не, аз отказвам. не, от това е сега. асфалт, мисля. Това много ми къса неречката и след малко казвам, че е направо... То целта е аз да го мина пък. Watch out for those measuring tapes. Да, брат. Аз после ще ти я изхвърча на главата, между другото. Само да ти кажа. Не, брат! Според трябва да гледаш това на клипа. Да, ще бъде много забавно да гледам как рейджваш. И как фейл. Но, Казвам, че ще направя един клип с фейскам и ще псуваме на макс. а защо лазери? Защо има лазери в строителството?
Вау. Това, че е Roblox, не че е някаква... Roblox какво? Само не мога да кажа. На, майка ти, не искам да играя повече на то проклет джъмп. Ти после ще видиш... Моля те! Ще ти помогна. Ти после ще видиш какво е стало, какво ставаше. Ти да видиш при мен какво става пък. Тоест на теб ти е лесно. Имам предвид на теб ти е лесен джъмпа. Там. Еми да, брат, аз като ида на последното скочи и падам долу, аз какво да направя? Успях. Watch out for... Ще умра от боя. Боя. Easy. 15. Най-накрая го минах този проклет стейдж. Окей, читвам. Всъщност то мисля, че е създадено, за да бъде така. Сега какво трябва да правя? Аха. Трябва да мъра от пирони. О, брат, аз съм приония гигант. Виждаш ли гония гигант? Ей, как се метнах? Чакай. Не мога в момента. Този джъмп е малко по-лесен. Добре, вече не рейджваш. Това е най-важно. Че Ония не си джъмп много ме чупиш, дразиш. че не си чупиш слушалките. А мишката ти правеше ли ти проблеми? Много. Пак ли ти бе? Този път обаче трябва да ти вървя по пироните. Мари. О, успях. Аз съм на най-накрая на 6-ти стейдж. Аз съм на 17 най-накрая. Хора, Ние снимаме, да знаеш. сега. Да, на Roblox. В първия момент се чу като Димитър. Нали, брат? Оня Георгиев. Сериозно? Да. Чу се като него и си мислех, че си него. Ти какво да не искаш да бъдеш него? Не. Вот сена къде трябва да вър... Значи трябва да се метна. Как да го мина това? Ай, бъде трудно се. Аха. Тук има кенефи и е много трудно. Да, знам. Знаеш колко ми беше трудно на мен? Е това как трябва да го прескоча? Значи трябва да застанеш точно до ъгълчето и скачаш напред. Аз поне така го направих. И не бързай. Това е най-важното. Гледай го, бе! Има нещо над главата ми се иначе. Е, как умрях сега, брат? Как умрях сега? Аз ще си оправям стаята. Майка ти стара. На мен ли е? Не на тебе. Тука. Онова с туалетните ли е? Но вие дропър ли играете? Не, джъмп. Паркур. О. Вие А знаете, пък че- представяш си, Ники, какви ще му бъдат скиловете. Ники, ти тук ще се саднеш. И ти как мислиш? Аз не съм добър на паркур. Но аз съм на 7-ми стейдж, по той е имал до 19-ти. Аз си помислях, че някой е добавил Митко Георгиев, между другото. Кой ще го добре, брат? Аз не съм си говорил доста отдавна с него. Няма ли Този- някакъв си хакерски начин, бе, брат? Защо? По дяволите!
Али? Не снимате, Али сега? Снимаме. И тук що Shit! Или щях да снимате на Roblox? Еми, Казахме, че тъпли си, снимаме. брат! Толкова ли си тъп? Просто спирай видеото. Ще продължа. Добре, мразиш работа, разбрахте. Ти на кой стейдж си? На 7. И какво правиш там? Не мога да го мина. Какво правиш на 7? Ми... Еба. Там това, където е с кран. Спасуния кран. Аз пък кран. Тръби? Кран. Да, с тръби. Да, аз не можах да го мина от първия път. Сигурно умрях към 3 пъти. Майка ти! Само така. Аз ще ти споделя екран ти. Само ако го видиш просто... Значи някакво вървя по някакви пирони. И накрая стигам до едни. И какво става? Бута, нещо имам над главата си. О, и аз искам да играя. Маре, бе! Това не хич не скача, бе! Глей го, бе! Глей го! Брат, аз ще направя клипа до 30 минути и няма ме интересува. Зос? Ние? О, Дай дай да си пробвам джампа. Брат, моля се, поне го мини за мен. Успях. Зос, защо не се направиш на first person? Рейдж quit на Макс. Заради ето това. Ай, на first person е ужасно as fuck. Яко е. Не е яко. Не мога да взема на нещо. Паркура на куковолято ще го минеш с first person. Между другото, на този седмия паркур е някога... Ех, майка ти стара. О, майка ти да е в газа да я бъде убия. Дано да ти умре фамилията, да ви пикам на семейството шибано. Шибана игра. Майко мила. О, Владо, как се разпсува. О, майката бе! Грозна наебана, просто шибана. Между другото с бързане по-бързо... Ще плачете. Между другото аз като тичам ставам много по-бързо. И го минавам горе-долу. Няма тичане. Стига бе! Бях на последното! Ти виждаш ли каква паники? Да. Ужасно е. Какво? Виждаш ли го? Какво? Да. И тук как толкова? Толкова, мъничко, така. Ма над главата ми. Това беше... И да, хора, смятам това да бъде за клипа. И вече знам, даже знам как ще се казва клипа. Да. Rage Quit на Макс, айде, до скоро.